На външен вид може и да не личи, но тази аеродинамична лимузина тук е най-мощната лимузина в света. Всички познаваме Tesla Model S във версията Plaid. Известно ни е, че Porsche при Taycan след официалният фейслифт упорито работи върху автомобил за рекорди на Нюрбургринг, но Lucid вече води убедително. Lucid Air Sapphire. Едно име, което си заслужава да запомним. Повече от 1250 конски сили катапултират модела в една лига с суперспортните автомобили. Макар че изглежда доста питомен и скромен автомобил, в същото време е относително скъп, но за сметка на това предлага не малко. Колко точно ще проверим при първото ни тестово шофиране. Първото, което прави впечатление при Lucid Air Sapphire е скромният външен вид. Казахме, че е най-мощната лимузина в света, но на нея съвсем не личи това. Напълно различно в сравнение с AMG и компания. В случая американците са видимо сдържани. При Model S Plaid е подобно, при Porsche Taycan определено не е. Дори нормалният Turbo S демонстрира мощни мускули, а когато скоро се появи новият шампион от Нюрбургринг, твърде вероятно ще видим тлъсти спойлери и широко разперени крила. Тук е тъкмо обратното. Загатнати аероефекти, покалниците, малък спойлер отзад и изключително сдържано тъмно лаково покритие. Това е всичко, което характеризира Sapphire, защото по-важно е какво се крие отдолу, съществено е какво може автомобила. Както отвън, така и по отношение на интериора, Sapphire е относително скромен и незабележим. Съвсем не е спортно студио, потънало в кожа и скъпи лакове, нищо общо с AMG, а елегантна бизнес лимузина, която между впрочем предлага доста място, особено като се има предвид колко е плоска всъщност и аеродинамична, с коефициент на въздушно съпротивление от 0,21, с което е един от най-ефикасните автомобили в този сегмент. Всичко е много изискано, всичко е много сдържано. За моя личен вкус изключително елегантен кокпит, намерил удачния баланс между модерното, изчистеното и хладното в една Тесла, например, която за мен е по-скоро гола, и технократския дух в Porsche, както и луксозните отблясъци в един Mercedes EQS. Това тук за мен е добрият микс между инфотеймент, модерни технологии, дигиталната ера, приятното чувство при допира с ръце, висококачествени материали, но нищо от това не са прекалили, но е достатъчно, за да почувстваш, че все пак получаваш нещо за инвестираните средства. Все пак за това Lucid иска една шапка пари. Но да приключим с уводните думи, да стартираме най-накрая с шофирането, за да проверим какво всъщност предлага това прехвалено задвижване. Технологичният пакет на Sapphire действително е впечатляващ. 3 двигатели са достатъчни за 1254 конски сили. Това са все пак 10% повече в сравнение с Tesla Plaid и Porsche Taycan след фейслифта. Актуално с Turbo S има 952 конски сили. Това определено е един различен шампионат, в който Porsche в момента играе на скромната трета позиция. Да, разбира се, германците имат амбиция да наваксат. Видяхме рекордното постижение на Нюрбургринг, но дали ще успеят да догонят Sapphire, аз лично малко се съмнявам. Защото ако погледнем ускорението и максималната скорост, очите ни се навлажняват, а пулсът се учестява. Sapphire се изстрелва от 0 до 60 мили в час. Това са приблизително 100 км в час за 1,89 секунди. Това е стойност, която с 4 врат автомобил не може да бъде постигната, а тук се движим на нивото на електрическите хипермодели от калибъра на Rimac Nivera или Lotus Emaya, и дори AMG One едва се доближава до тази стойност. Tesla Model S Plaid се нуждае от 1/10 от секундата повече, но все пак го постига под 2 секунди. Това са си 1,99 секунди. И ако искаме да включим и Porsche
Taycan в сметката, актуалната си фейслифтова версия го постига за 2,4 секунди. Както казахме, това е един друг свят. Същото важи и за пробега. Споменатото трио Sapphire разполага с най-голямата батерия, която има 113 кВт-часа. Porsche разполага с 105, а Tesla с 100 и така логично стига и най-далеч. Конкретно 637 км е нормираният пробег. Естествено няма как да го постигнете, ако шофирате прекалено пъргаво, но според букварите този модел е не само най-бързият, но и този, който върви най-дълго. В същото време гарантирано е и моделът, който зарежда най-бързо. Lucid разполага с 900 волтова система, докато Porsche и Tesla работят с 800 волта. Съответно, електричеството тече доста бързичко при капацитет на зареждане от 300 кВт и нагоре. Окачването е относително твърдо, но въпреки това комфортно, така че да се наслаждаваш на радостите на премиум сегмента, а естествено са налични и разнообразни режими на движение. Smooth е изключително комфортен, Swift е вече малко по-ангажиращ и разбира се, имаме програмата Sapphire, където се отключва пълната мощност, при която автомобилът опъва мускулите на острия сетивата и се движи изключително прецизно, особено тук в каньоните зад Малибу, насред Холивуд Хилс. Човек усеща, че тук е работил човек, който доста разбира от окачване. Все пак босът на Lucid е небезизвестният досегашен шеф-разработчик на Lotus и независимо дали харесвате Lotus или не, Елизе си остава автомобил, който доставя безкрайно удоволствие. В това няма абсолютно никакво съмнение и нещичко от това господин Питър Ролинсън, добрият човечец, е успял да пренесе и в Lucid и определено с Sapphire отново добре му се е получило. Разбира се, тук говорим за автомобил, който тежи 2 тона и половина, а не за кола с тегло малко под 1 тон, но Sapphire се справя отлично. Доставя завидно удоволствие, а единственият проблем остава цената, защото за всички тези хубавини Lucid фактурира сочни суми. Тук в Щатите, например, струва $249 000, така че се налага да бръкнете относително дълбоко в джоба. От друга страна, в момента се движим в Лос Анджелес и Холивуд, където парите играят само второстепенна роля и където живеят достатъчно заможни еколози, които могат да си доставят радост с подобен автомобил. Ето това бе първата ни разходка с Lucid Air Sapphire. Автомобил, който твърде вероятно ще срещаме все по-често, защото току-що се състоя европейската му премиера на автосалона в Женева, след което ще се появи действително в шоурумите на Стария континент, с което ще се включи в състезание, в което досега титлите си поделяха Porsche и Tesla. Може би ще се получи класиката, двама се карат, а третият печели, както и всеки, на който му се удаде да седне зад волана на тази кола. Да, удоволствието не е ефтино. В Германия колата ще струва около 250 000 евро, което е 2 пъти повече от Tesla модел S-Plate и около 10% повече, отколкото тук в Щатите струва Porsche Taycan Turbo S. Но за тези пари също така се предлага доста, много мощност и още повече удоволствие. Много от колегите, които са карали Sapphire доста по-дълго от мен, казват, че това е електромобилът с най-добрата настройка в света. Това чак не бих се осмелил да твърдя, все пак не съм тествал колата толкова дълго, още повече при това дъждовно време днес тук в Щатите, но при всички положения един изключително вълнуващ автомобил, който превръща дуелът между Tesla и Porsche в надпревара за трима.